е в това нещо тук, в този контейнер, живеят украинци. Такива, в смисъл, карат камиони и си напарили вътре, отде беше отворил. Чай, гледам един филм, много интересен. В смисъл, то е сериал и това са от третия сезон, предпоследната серия. Outlander, те го превеждат Друговремец. Ето е един от тия, където живеят вътре в това. Събота и неделя си седат вътре, имат легла, такова ядене си внасят, ама много интересно, няма прозорци. Освен от другата страна, ма няма вътре тъмно. Много интересно. И... О, бургаски номер. Аз съм спрел тук до банята от два дена. Е, сега съм си приготвил тук нещата за баня. Ще такова, сутринта в 5 часа мислях да се къпа, ама такова, някакво студено. А иначе си го заключват контейнера с такова, като за хладилниците, едни скоби отвънка. И... Много интересно, явно това има квартирата за събота и неделя. Там по-долу едни си докарали каравана, ама в това как мога да живееш? Това е контейнер за букук, по принцип. Днес е неделя, не знам коя дата е. Това е паркинга на Нордерланд, тук в Антверпен. Ще седа утре до 12 часа. А? Човече, това нещо ми говори съм. Какво? Диза, но с паркинки. Въпроксим суман, но парки. Ай туалет. Е туалета, но но плейс. Но плейс. Я? Шерше плейс. Диза за туалет. Силвопли. Е туалета, ма... Ти... Ежен проблем по туалет. Е, туалет, не, не проблем туалет тук.